7 септември 2025. Няколко часа до новолунието, а картата е съзнанието. Точно това е най-подходящата карта, ако мога така да кажа. Съзнанието. Съзнанието е всичко. Там държиме ключовете на цялото съществуване. Съзнанието е космоса вътре в нас. Вашето съзнание е част от колективното съзнание. Днес, 7 септември, отваряме вратата към кармичните неща, които отработваме. И нашето съзнание носи толкова много повтарящи се неща, които можем да изчистиме. То ги държи тук, са се скрили. Какво е във вашето съзнание? Това, което извира и ви показва нещо днеска. Какъв е ритуала, който ще направите? Какво пускате? Не забравяйте, всяко едно пълнолуние, особено слънчевите и лунните затъмнения, носят на всяка една душа преработка на карма. И ние сме принудени да видиме и чуеме това, което не работи. Да го пуснеме, да го отработиме и с това съзнание, което ни шепне къде е нещото, което трябва да пусне това съзнание или просто да осъзнае и да е като проблясък. Оставете се на течението, слушайте тази душа, шепненето на съзнанието. То знае какво е най-добро за вас, но също така и знае, когато сте пълни с информация, която е твърде много. Пуснете се по течението, дайте възможност на съзнанието да ви донесе истина и да отработите това, което вече се повтаря и тежи. Напишете на лист в това пълнолуние. Какво е нещото, което пускате? Дали са навици, дали е поведение, дали са страхове. Пуснете нещо старо, което не работи. Отидете и кажете съжалявам на някого, който е важен за вас. Или който не приемате и не разбирате. Пуснете го, разберете го. Отворете я тая душа и това съзнание. Да приемате и да разбирате. Но първо трябва себе си да чуете и да разберете. 7 септември. А 8 септември още по-вълшебен, защото самото движение на Луната продължава да стои тук и да бушува. И съзнанието е нещото, което носи на повърхността информация за вас. Обърнете внимание. Всяка една мисъл значи нещо. Не казвам да анализирате безкрайно, а казвам да чуете в синхрон мисълта с сърцето. Вие сте съзнание, вселенско съзнание. Коя е информацията, която идва сега до вас? Какво е нещото, което трябва да пуснете, да изговорите, да направите, за да се превърнете в по-добри версии ваши? Вълшебен ден!